Здравейте, приятели на FitBG! Аз съм Страхил Иванов и днес ще говорим за кардио и кога е най-добре да се горят мазнини. Кога е най-подходящият момент да проведете кардиотренировката си? Скоро не съм говорил по този въпрос и заради това реших да му обърна отново внимание. Първо ще започна с това, че повечето от вас най-вероятно нямат време да правят отделно силова и отделно кардиотренировка. Може би имате време само за една тренировка дневно, затова ще започна с предимствата и недостатъците на кардиото преди и след самата силова тренировка. Започваме с първия вариант – кардио преди силова тренировка. Може да правите кардио преди силова тренировка, но единствено под формата на лека загрявка. Тоест, не повече от 5 до 10 минути ниско до средно интензивно кардио. Целта ви е изцяло да стимулирате кръвообращението и да намалите риска от травми. Това, което ви съветвам, е да избягвате преди тренировка продължителното кардио над 30 и 40 минути, както и високоинтензивното кардио. Ако започнете с тях, няма да дадете всичко от себе си по време на самата силова тренировка и ще изгубите желания ефект. Вторият вариант е, когато кардиото е след самата силова тренировка. След тренировката с тежести, запасите ви от гликоген са почти изчерпани. Гликогенът е важен източник на енергия за тялото и след като не е наличен, би трябвало да очакваме тялото да започне да черпи енергия от друг източник, а именно запасите от мазнини. Но не е сигурно, че тялото ще се насочи изцяло към мазните. Мускулната маса също е застрашена. Затова продължителността на кардиото след силовата тренировка не трябва да е повече от 30 минути. Стигаме и до третия вариант – кардио сутрин на гладно. Кардиото сутрин на гладно е удобен вариант за работещите сред вас. Мненията на повечето световни специалисти относно кардиото сутрин са малко противоречиви. Привържениците му твърдят, че след като нивата на гликоген са ниски след сън, тялото използва повечето мазнини като източник на енергия. Противниците обаче казват, че тялото не може да функционира на празен резервоар и рискувате да загубите малко мускулна маса. Истината е може би някъде по средата. Високоинтензивните тренировки на празен стомах със сигурност не са препоръчителни, но 45 минути разходка или 30 минути леко бягане сутрин са добър вариант. Ако искате да запазите мускулната си маса на всяка цена, изпийте една доза БЦА преди сутрешното си кардио. Стигаме и до четвъртия вариант – кардио вечер. Вечерното кардио е друг удобен вариант за тези от вас, които работят на дневни смени. Това ви позволява да направите тренировката с тежести през първата половина на деня, вместо да започнете първо с кардиото. А и много от вас сигурно не обичат да спортуват рано сутрин. Ако вашия случай е такъв и имате повече енергия през втората половина на деня, тогава може да се насочите към кардиото вечер. Въпреки това, имайте предвид, че кардиото вечер е по-малко ефикасно, що се касае за горене на мазнини и калории. Ако решите, че този вариант е най-удобен за вас, съветът ми е да не си лягате веднага след кардиотренировката. Релаксирайте за около половин час, докато ядете след тренировъчното си хранене, така нивата на адреналин в кръвта ще се нормализират. Стремете се да държите приема на въглехидрати ниско 2 до 4 часа преди самата кардиосесия. Стигаме и до петия вариант – кардио в нетренировъчни дни, който и аз използвам. Кардиото в дните за почивка е идеален вариант, защото позволява да се концентрираме изцяло върху кардиотренировката. Така ще се разделете максимално и наистина ще постигнете доста добри резултати. Може да изпълнявате кардиото във всеки от нетренировъчните дни, но има само едно условие – да не прекалявате с високоинтензивното кардио, защото това може да доведе до претрениране и загуба на мускулна маса. Да обобщим. И така, кога тогава е най-добре да правите кардио? Най-краткият и прост отговор е следният. Изпълнявайте кардиото, когато ви е най-удобно да го обмъкнете в графика си и когато се чувствате най-мотивирани. Ако целта все пак остава изчистване на подкожни мазнини, най-доброто време е сутрин на гладно или веднага след силова тренировка, защото нивата на гликогена в черния дроб и мускулите са почти празни. Всичко е въпрос на лични предпочитания и това как се чувствате. Все пак всеки е различен. Единственото време, по което ви съветвам да избягвате кардиото, е точно преди силовата тренировка. Тренировката с тежести винаги трябва да са приоритет номер 1
в фитнес програмата ви. Затова не е добре да започвате силовата си тренировка вече изморени от самото кардио. За всички, които следят YouTube канала ми, имам новина. Ще пускам всеки път чрез видеята промокод, който ще ви даде сериозен процент отстъпка от даден продукт. Днес говорим за отслабване и за това ще може да заредите сел карнитин с 40% отстъпка. Използвайте следния промокод CARNI40. Валидността на промокода е една седмица сега, от 15 юни до 22 юни. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е било интересно, не забравяйте да го споделите и да дадете мнението си в коментарите. Също така, може да намерите още много полезна информация, която е достъпна в сайта fitbg.net и в Facebook страницата ми Фитнес програми и диети. А можете да се запознаете и с новата ми книга "Мотивирай себе си", като може да научите малко повече за нея в линка долу в описанието. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео. До тогава бъдете здрави и не забравяйте да тренирате.